Здравейте! В този клип ще разберете какво е пазар и какво е да си търговец. Така, какво е пазар? Пазар е платформа за купуване и продаване на актив. Може да бъде всякакъв актив. Дали ще е стока, продукт, форекс, крипто и така нататък. Защо съществува пазара? Ако пазара не съществуваше, компаниите не биха могли да набират капитал за нови инвестиции извън много ограничен обхват. И това важи както за акциите, така и за криптото. Повечето криптомонети имат компания или екип за тях, които изграждат нещо. И за да получат компенсация за това, те трябва да имат инвестиция на открития пазар. И така позволява на компании или екипи да набират капитал за инвестиция и в замяна на предлагането на тези токени или тези монети на пазара, за да купуваме аз и вие. Ние купуваме това, за да спекулираме бъдещото представяне на самия актив. Ако имаме причини, че на даден актив ще му се качи цената, ние ще купим. Също така и пазара определя каква е истинската цена на актива. Вместо правителство или компания да определи сума за актива, купувачи и продавачи определят цената по най-честния начин. Какво е търгуване? Това е купуване и продаване на актив с цел да направим печалба чрез разлика между цената. Това е много просто, но това не значи, че е много лесно. В следващия клип ще обясня откъде можете да гледате и анализирате цената на активите, които искате да търгувате. Ако този клип ви е бил полезен, бих ви помолил да ме подкрепите с един лайк и да се абонирате за канала, за да качвам още такива образователни клипове. Благодаря ви, до скоро!